Традиционната церемония спортист на Стара Загора се проведе за първи път в градската художествена галерия. В десятката за най-перспективен състезател по азбучен ред на сцената бяха извикани Анита Макулова от спортен клуб по скокове на батут Добри Кости, Анна Мария Цанева от спортен клуб бадминтон Стара Загора, Валентин Генчев от клуб по вдигане на тежести Бероя 2008, Диляна Йоргачко от спортен клуб по лека атлетика Бероя, Драгомир Драгомиров от спортен клуб по вдигане на тежести Аполон, Дургут Тасим от спортен клуб по борба Бероя, Жоро Желясков също от клуб по борба Бероя, Иван Димитров от клуб по вдигане на тежести Бероя 2008, Николай Петков от клуб по кикбок Сезам и лекоатлетът Стефан Стефанов от Бероя. Заместник-кметът на община Стара Загора Иванка Сотирова връчи наградата за най-перспективен състезател на Жоро Желясков, който получи и чек за 1000 лева. Награди получиха и параолимпийците Иванка Колева и Ангелина Кръстева, състезателка по канадска борба за хора с увредено зрение. Кръстева получи обещаната от кмета Живко Тодоров през октомври тази година специална маса за тренировки по канадска борба. В категорията ветерани наградата заслужи борецът Стоян Стоянов. В категория спортен дух и дълголетие бяха отличени дамите от спортен клуб Здраве и активно дълголетие, който членуват повече от 50 жени на възраст над 70 години. Те провеждат ежедневните си занимания на открито в парка Язмото под ръководството на сенсей Асен Асенов. Секретарят на община Стара Загора Делян Иванов награди за принос за развитието на ученическия спорт учителите Слави Тотев от Търговската гимназия и Алексей Алексиев от Средно училище Железник. Председателят на Постоянната комисия по спорт и младежки дейности към Общински съвет Стара Загора Николай Диков връчи плакети на спортисти и треньори, навършили кръгли годишнини през 2018 година. Награди заслужиха Донка Гургориева на 80 години, Пенка Костин на 80 години и Петко Петков на 70 години. Специална награда получи и Кристиян Кръстев, който освен държавен шампион по картинг, има и призови класирания на международните писти. Отбор на годината стана баскетболен клуб Бероя, като специалната купа получиха Ясен Начев, който е част от ръководството на клуба, и треньорът Любомир Минчев. Целият минал сезон, мисля, че бяхме на доста високо ниво, играхме, стигнахме доста далече и дигнахме доста високо летвата, по принцип, за тази година. Трябва да сега да повтарям или да бъдат по-големи успехите. За треньор на годината отличието заслужи Диан Динчев от спортен клуб по борба Бероя. Тук виждам доста успели треньори. Искрено се надявам и да направя така и моят състезател да стигне до Олимпийски игри. Дай Боже и да ме дава Олимпийски игри. Желая весели празници, да сте живи и здрави, всички спортисти, най-вече здрави, защото това е най-важният спортист. И до година да пожелим още по-голем успех. Благодаря много! В десятката за спортист на годината през 2016 попаднаха Владимир Георгиев от клуб по конен спорт професор Ангел Карайванов, състезателят по ММА Георги Валентинов, Дарина Стойчева от спортен клуб Недо Ранчев, Денис Димитров от спортен клуб по лека атлетика Бероя, Евелин Русев от спортен клуб по борба Бероя, Мариан Михалев от спортен клуб Добри Костин, Мария Делчева от спортен клуб бадминтон Стара Загора, Мирела Димирева от спортен клуб по лека атлетика Бероя, Кристиан Адон от спортен клуб по кикбок Сезам и Галин Димитров от спортен клуб по културизъм Кобра. Мирела Димирева бе избрана за спортист номер 1 на Стара Загора за 2016 година. Олимпийската ни вице-шампионка в скока на височина от игрите в Рио де Жанейро преди дни бе определена и за спортист на годината на България. Заместник кметът Красимира Чахова награди с плакет и чек от 1000 лева именитата ни лекоатлетка и я дари с сурвакница, изработена от първокласника Николай Динев от основно училище Митю Станев. Изключително съм щастлива, че можах да бъда днес тук. Церемонията беше много интересна, много се забавлявах, изпълненията бяха много красиви. Имаше много интересни категории, които по принцип ги няма, което ми направи впечатление. Аз не съм от тук и пазим голямо гостоприемство от страна на награда да ми връчи тази награда. Благодаря на всички. Щастлива съм, че мога да съм част от Стара Загора. Всички ще очакват повече от Мирела през 2017. Готова ли си за по-добри постижения? Ами Мирела очаква още повече от себе си, така че мисля, че ще се справя. В програмата участваха победителката във вторият сезон на X-Factor Християна Луизо, ученици от музикално училище Христина Морфова, трио Свилена – Тромпети,
Рут Констанс Койнарска и състезатели на спортен клуб Загора Данс и център Голдстеп.